Тази пресконференция е на тема скандалът с филма Чичо Тони, тримата глупаци и ДСЕ или как и защо в България се опитват да убият филм. Смятаме, че трябва да запознаем наистина широката общественост с много точни факти от първа ръка, а не преразказани, казани, цитирани за всички проблеми, които са от самото начало на филма до този момент, с цел спирането му чрез, според нас, организирани действия в филмаутор, Националната филмова академия, Управителния съвет на Съюза на българските филмови дейци, както и други български институции, за които ще споменем. Ние усетихме една изолация, в която, излишно е да ви казвам, психологическата изолация е трудно да се опише в един час или за няколко минути. Няма абсолютна истина, както казва Джон Гриерсън, който е основоположник на самия жанр документално кино. И това събиране е да направим един апел към цивилизован дебат, да изслушаме и другата страна. Чухме вече, че няма да получим никога субсидия няколко пъти. Този диалог съзнаваме, че е много труден, защото той никога не е бил открит последните 25 години. Наистина, ние сме, може би, една от последните страни, която все още не е открила свободно да се четат досиетата на Държавна сигурност. Двете конкретни причини да сме тук са на първо място, че преди няколко дни получихме най-официално от филм Аутор писмо, в което те ни съобщават, че едностранно развалят договора ни. Който е за до 3 минути, мисля, анимационни откъси, включително авторски филми на Доня Донев. Филмите, в които участва Антон Траянов, са представени на много фестивали и имат доста награди. Само една вметка да кажа, че за тези 3 минути е платена определена сума, която не е малко по всички тарифи на филм Аутор, след което тази сума беше върната, част от тази сума, което е изключително интересно, дори не цялата, част от тази сума беше върната в сметката на активист 38 с писмото, че едностранно се разваля договора или желанието им едностранно да развалят договора, тъй като ние не го смятаме все още за развален. И причината е уронване на престижа на Доньо Донев. Това е филм правен без абсолютно никакви средства, с изключение на 6 000 лева за развитие от Национален филмов център. И обезмисля се правенето на документално кино по принцип. След 6 месеца някой да реши, че не му харесва нещо във филма, е меко казано несериозно и нелепо. Все едно, сега на Грейс Кели, същия случай, когато дори принца на Монако се призна, че филма не го е гледал. Това е много интересна тема, която искам да засегна. Да, по принцип. Дали един филм трябва да се гледа и тогава да се коментира? Тук е също и време да кажем, че всъщност всичките тези действия предшестваха излъчването на филма по Българска национална телевизия. Филма в момента тече вече 7 месец по кината и беше предаден към средата на май с протокол за излъчване в Българска национална телевизия. След това получихме писмото официално от филм Аутор, с което управата на Българска национална телевизия каза, че за сега задържа излъчването на филма заради неизяснен казус. Нека да свършим с филм Аутор, ако искате. Да, по-скоро нека свършим, да, защото искате, колегите да, тук. Да. Ако искате, даваме ви думата. Казвам се Людмил Христов и съм професор в Нов български университет. Но тук пред вас съм в качеството си на председател на управителния съвет на филм Аутор. В това качество съм от няколко седмици.
Със съжаление, трябва да споделя, че тук бяха изказани от авторите на филма някои съществени неточности. Разговор стане емоционален, а при нас е съвсем строго погледнато юридически. Всъщност проблема не е между нас и авторите на филма и продуцентите, а е между наследниците на Доньо и между Весето и Мина. Ние сме страна в спора, тъй като получихме едно писмо и много, много обаждания. Ние имахме перфектен договор случен с продуцентите на филма за използване на кадри от други автори, не само наследниците на Доньо, не само на Доньо. Но получихме така много активно, много, много силно искане от Живка и Вера Доневи да прекратим договора с продуцентите на филма. Твърдението, че филмаутор спира, забранява този филм, е изключително нелепо изказано тук и аз така дори няма да го коментирам. Това значи ли, че всеки след една, 5 или 10 години има право да оттегли доверието си и желанието си и съгласието си за използване на кадри? Това смятате ли, че е нелепо? Смисъл, когато има подписан, както ви сам казахте, железен договор, държа всички да чуят, железен договор, така? Думата железен не съм казал. Казах нещо, договор, имаме договор. Не, не, имаше. Да, казахте. Казахте думата железен договор. Беше железен договор, преди развалянето му, разбира се. Вие казвате, че нашето твърдение е нелепо, а при един развален договор, едни върнати пари в сметка, т.е. без наш да ни уведомите или изобщо инвойс или нещо, някакъв разговор, защо да е нелепо нашето твърдение? Никога не съм се виждал, и тук много хора ме познават, имам колеги и приятели, никога не съм се виждал в рода на злодей и на цензор най-малко. Моля ви, не считайте за лична забележка, защото аз вчера разбрах, че вие сте новия шеф на филмаутор и много се радвам. Искам да попитам, когато един договор участва три лица, може ли да се разтури само като по съгласие на двете? Третата страна, аз мисля, че трябва и съдебно да се разтури този договор в такъв случай, защото без да ги питате те какви щети им се нанася с това сключване, би трябвало, така не може само вие да решите и да приключите договор. Нека да отговори Мария. Във връзка с забележката на Деси, дали е окей ние да разваляме договора, ние сме в ситуацията на изразяващи чужда воля. Съответните правоносители разрешават и ние разрешаваме от тяхно име. Казуса е свързан с упражняването, пак казвам, на морални права, които са изцяло в сферата на авторите. И всъщност особеността идва от това, че вашите твърдения, пак без да ги коментирам, не са просто твърдения, те са илюстрирани с тези откази. А в закона има един текст, който казва, че авторът и тези права се предават по наследство, има право да се бори срещу всякакви посегателства, които да накърняват неговото лично достоинство, законни интереси. А що се отнася до забележката на Мина за връщането на парите, искам да сме ясни по отношение на това, че ние направихме изключително огромни усилия. Първо, да се разберем и с вас, и с наследниците на Доньо Донев. От друга страна, връщането на парите, които отново казвам са само делът на наследниците на Доньо Донев, беше предхождано от опити от наша страна да ви връчим писмото, с което ви информираме какво се случва по пощата с обратна разписка. Това, което стана, е, че ние получихме пари и две седмици след това дойдоха някакви неща по пощата и ние не бяхме в София. Тоест, редно беше да е по обратния път. Редно беше да ни кажете, ето какъв е случая. Може би трябва да ви върнем тези пари и ние ще кажем, ние не ги искаме, ние сме ги дали, ние имаме филм, той вече тече по кината, той е факт. Вие знаете нашия отговор. Но понеже знаете нашия отговор, решихте да ни ги преведете, без да ни питате. Аз само искам още да попитам, за тези морални съображения, има ли в закона за авторското право такава точка?
И какво точно означава уронване на престижа? Има ли? Аз няма да ви има точка. Това е член 15, алинея 1, точка 5, която казва, че авторът има право да иска запазване на целостта на произведението и да се противопоставя на всякакви действия, което може да наруши законните интереси и личното му достоинство. Дали филма нарушава тези права, аз не мога да отговоря, нито считам, че е функция на филма автор. Във филма няма засягане на паметта, на достоинството, на честта на Тони. Не, нека не обсъждаме това. Те не, става въпрос, че няма, разбирате ли. Аз много държа всеки от вас да гледа филма, за да разбере за какво става въпрос. Доню е бил такъв човек. Аз съм работил 7 години, последните 7 години от съществуването на анимацията. Една стая с него. Той ми е кум. И изречението, което е донощчето, което е направил срещу мене, е достатъчно да бъда в село Белен или град ли е вече. Или Ловеч, поне съм от този край. Децата изригнаха изведнъж и започнаха да говорят неистини. Ще ви дам пример. Доно не знае да прави анимация. Всички отричаха. Как може на Жана? Как може, като той го учил? Доню не ме учил. Ние се учихме взаимно. Доню нищо не ме е научил. Аз веднъж го казах, че и дори да пия не ме е научил. Сега децата, Живка, тя се влизала вкъщи и Доню играл хоро. Хорото аз го направих. На тримата глупаци ловци. Още много са неточностите. Децата са засегнати, обаче какво да направя сега? Истината си е истина. Да. Той и Хитлер, ако е жив, се засегне. Много се извинявам. Аз се отрекувам. Да, добре. Мерси. Благодарим ви. Мерси. Не още да сте. Това значи ли, че нямаме развален договор? Не, не, това е много важно, защото просто хората казват, на вас никой не ви пречи на филма. Филма ви се излъчва 7 месеца, 6 месеца, това понеже го чух многократно. Няма цензура, а той си върви филма. Какво ви пречи? Това е пиар акция. Значи, за всеки един, който се занимава с продуценство, знае, че филм без договор не може да съществува. Ние нямаме право нито да го продаваме, нито да го разпространяваме, нито да участва по фестивали. Това значи спиране на живота на филма. Буквално убиване на един филм 21 век, демократична България. По начина, по който е убиван преди 50 години. Добре, а сега този развален договор, какво ще направим за него? Всъщност, развален ли е договор прямо вас, юридически? Ние имаме ли договор с вас в момента, според вас? Развален в частта, която се отнася до правата на наследниците на Доню Донев. На Рим? Не, това е несериозно и това е прехвърлено на топка от едно... Просто, не знам. Няма как да се прекрати едностранно договор. Това няма такова нещо в света. Те трябва да ни съдят и да кажат, че е уронен престижа. Това са морални права на авторите, които ги упражняват самите автори и че ние също не можем да преценим уронен ли е престижа или не. Това е субективно разприемане. Договор е ни с вас. Договор е с филм-аутор. Да, вие филм-аутор има пълномощия по този договор по силата на взаимоотношенията си с авторите. Ние не сме самите правоносители. Добре, значи не го разваляйте. А това... как защитавате нашите права като автори? Но по отношение на така, имаш обвинителен тон, защитаваме ли вашите права, именно защото се опитваме да правим и това, макар че в този случай вашата роля е по-особена и тя е извън нашите функции, все едно, вие като автори сте наши членове. Затова аз не отказвам подадена ръка за разговори. Но без наследниците на Доню Донев, пак казвам, няма да мръднем напред. Волята е тяхна. Вижте какво се случва. Представители всички, които сте тук, представителите на филм автор, видяхте какво се случва. Те изтръгнаха преди края на пресконференцията с заявлението, че филма реално няма договор в момента. Е, това е.
Аз виждам сега все пак началото на демокрацията, какви осложнения довежда, когато хората започват да си търсят правата, защото на времето филмите ги спираха направо едногласно и край, нямат разправи. Сега вижте колко по-сложен става живота. Но все пак браво на тия момичета, те са ново поколение и не преглъщат. Ние преглъщахме на времето, каквото стане, преглъщаш, какво ще правиш? Те не преглъщат и се борят и, както виждате, дават пример, че всички трябва да си отстояваме правата. Това, което аз искам да кажа, е, че имаме така сериозна подкрепа от едни от най-големите европейски световни институции, които се занимават с кино, Европейската документална мрежа, от европейското аудиовизуални предприемачи, от Cine Europe, както и съвсем от сега от 20th Century Fox. Това е също новина. Така че скандала става международен и това е доста лошо за престижа на българското кино. Мира Сталева, заместник директор на Sofia Film Fest, но всъщност ще говоря в качеството си на член на борда на Cine Europe, който подкрепя режисьорите и продуцентите на филма, защото това наистина е една недопустима професионална ситуация. За всеки продуцент на документални филми, при положение, че авторите винаги могат да предявят претенции към кадрите, ако не са доволни от нюанса на филма, когато има обективна историческа истина. Този казус трябва да се решава в съд и смятам, че филм-автор трябва да преразгледат становището си по тази тема. И наистина смятам, че цялата филмова индустрия трябва да застане за тях, защото това не е изолиран проблем, а това е проблем на всеки един от нас. Много благодарим и смятам. Аз също съвсем кратко ще взема думата. Мартичка Бозжилова се казвам, продуцент на документални филми, над 20 до момента и директор на Балканския документален център. Аз и също искам да изразя подкрепата си към филма. Изключително е притеснително и в момента говоря от името на всеки един документалист в Европа и в света. Изключително притеснително е и всички трябва да бъдем на щрек, когато виждаме един такъв проблем. И се надявам, че България няма да се превърне в страната, която е забранила един филм поради тези причини. Видяхте неубедителната позиция, в която беше и филм-автор, от която в момента очевидно зависи по-нататък какво ще се случи, чисто юридически, но по принцип документалното кино е огледало на нашето общество. Отговорете си сами на въпроса защо няма повече такива филми и защо нашата гилдия не е произвела филми на тези теми, които харесвани или не, да отговорят и да минат през този процес на пречистване. Миналата седмица бях в Румъния. Там всеки втори филм, ако не всеки първи, разглежда тази тема. И между впрочем бях попитана от журналиста на списание Variety, който отговаря за нашия източноевропейски регион, за филма. И той увери, че ще го гледа и също ще изрази позиция. Благодаря. Препоръчвам на всички да гледат този филм, защото той е много хубав филм и защото в него не се нарушава престижа на никого, включително и на Доньо Донев или Тодор Динов, но в крайна сметка истината е истина за това, за което се говори до тук. Аз имам думата, за да кажа, че мислех, че някои неща са приключили в България. Но преди тези, за които вие говорите, може би някои, които са били, знаят, аз чух аудиозаписа от пресконференцията за филма в Пловдив. И това е един ужасен документ, включително на първо място за колегията, защото може би има тук много млади хора, които не знаят думата другарски съд. Такъв другарски и непочтителен съд и неуважение, не говоря за тях, ние ги знаем, те ще се преборят, както казва Деси, но за паметта на един човек. Във филма има така доста кадри, в които се разбира
каква документация има този човек и какъв труд се крие за това картинка по картинка. Но това е друга тема, който не е видял филма да го види. И когато ние излязохме в нашата културна платформа, въпреки ком, за филма, включително имаше атака от Съюза на българските филмови дейци да се махне материала, което извинявайте, януари-февруари 2014, а не примерно 54-та година. И затова този път, който се наеха тези момичета от една страна за справедливостта към паметта на един човек и целият този отпор да се запазат митовете. И ще завърша с едно изречение, че точно днес има една конференция, която обсъжда какви да бъдат, как да се изучава нашето минало в историята. Защото, както знаете, ни казаха, че не сме достатъчно подготвени. Историята около този филм само доказва колко бързо трябва това да се свърши. И стискаме палци на момичетата. Благодаря ви. Действително, това е много интересен документ, който смятаме да ви разпространим. Аудиофайл от пресконференцията в Пловдив. От този другарски... суперизвестни имена в киното, които правят тези две момичета. Аз не бях там. Много съжалявам, че не бях там. Ма много. Щеше да помогнеш. В смисъл, нямаше много да помогна, но поне щях да реагирам. Исках да допълна нещо. Тъй като много международни организации действително застанаха зад продуцентите и режисьорите и смятам, че трябва това нещо, този въпрос да бъде повдигнат в нашите медии по сериозния начин. Моля ви, представете тези аудиозаписи или нещо. Аз лично не съм била, нямам представа какво се е случило, само от кратки разговори. Но нека да стигне до една по-широка, особено професионална общественост, защото в момента какво излиза? Че европейски и световни институции застават, но от България всъщност няма никакъв отзвук. Всеки си мълчи, което това е европейската мрежа за документалистите, програмата, тренинг, от които са излезнали най-добрите продуценти в Европа, ЕАВЕ, нали, Синел Европа, които са в Брюксел и реално отразяват цялото европейско кино. Така, това са сериозни институции, много други предполагам, но защо в България никой не взима думата? В един момент да се почувстваш изолиран в собствената си среда и без това в България има страшно малко хора, които се занимават смислено с изкуство, честно с изкуство, правят нещата заради нещо, заради някаква кауза, заради някакъв смисъл. Да пристъпим към Филмовата академия и какво се случи с Съюз на филмовите дейци. Подобен случай не е толкова важен, защото не ни засяга легално, но бяхме номинирани за най-добър документален филм и тази номинация бе анулирана. Филмовата академия, за голямо щастие, това не е определена комисия от хора, това са самите колеги, които гласуват за филмите, подали заявка за Филмовата академия в 10 секции, режисьори, актьори, сценаристи, оператори и така нататък. Гласуващите избират двама или трима да останат да броят гласовете в самата секция. Останах с Любо Йончев, който също присъства тук, и преброихме всички бюлетини и подписахме протокол. И понеже аз броях, разбрах, че ние влизаме в тази номинация за режисура. Две седмици по-късно ми се обадиха и казаха: ела, Весела, да преподпишеш протокола, защото дойде една нова бюлетина, тя променя изцяло резултатите. И между другото, вие вече не сте номинирани за режисура. Тогава решихме и казахме: добре, нека да преборим гласовете и за другите секции, просто за да видим как е вървял нашия филм, дали пък там нещо няма. И разбрахме, че имаме номинация за най-добър документален филм също, по допуснати грешки в преброяването, абсолютно неволно. Номинация. Значи достатъчно брой точки събрани. Влизаме в челна тройка за най-добър документален филм. В една скоба, миналата година, ако се спомнете, имаше такъв прецедент с филма на Кулев, който беше добавен. Така че има такъв прецедент. Да, нормално да се допуснат грешки и Филмовата академия тогава се извини на Анри Кулев и го номинира. Стигна се до управителен съвет по наше настояване. Управителен съвет взе тенденциозно решение, не в наша полза.
Като цяло всичко това беше заради личното отношение на колегите от управителния съвет към филма. Имаше реплики от типа чути, че ако този филм влезе в номинация за най-добър документален филм, аз ще си оттегля филма, друг ще си оттегли филма, ще стане скандал и така нататък. Как се гласува във филмовата академия? Отиваш, плащаш 10 лева и имаш право да гласуваш. Което на мен ми се струва... Това е друг. Да. И някой, понеже балансът е много близко за те да спечелят, някой казва, той не е правил документален филм. И го признават. И три такова, три точки падат. А пък никой не знае дали не съм правил документален филм, защото аз съм работил една година и в телевизията. Като казвам, аз съм режисьор от 1986 година, датата, заповедта на Комитета за култура, кинорежисьор. Но не би трябвало да се знае. Било е необходимо да падне. Не би трябвало да се знае ти за кой си гласувал. А, това. Да, точно така. Това пък. Това е друг въпрос вече. Не искам да участвам в тая гнусна игра.